И така стигаме до ден 10. Поканата. През последните 9 дни вървяхме заедно по един вътрешен мост. От повика до паметта. От сянката до силата. От тишината до проявлението. И ако си тук сега, това не е случайно. Не защото беше лесно, а защото беше истинско. Ето как една от участниците в програмата описа това. Попаднах случайно на един вебинар, но вече знам, че нищо не е било случайно. Мястото ми е било тук. Аз съм била в много курсове. Да, в много курсове. Но това пространство беше различно. Чувствах, че съм сред хора, които се чуват, които се усещат и които си подават огледала с нежност. Тук намерих топлина. Място, в което можеш да кажеш своето. Да получиш обратна връзка. Да се огледаш в другите. И да започнеш да изграждаш онова, което искаш да бъдеш. А сега е твоят ред. Ако нещо в теб шепне, че си готов. Ако думите през последните дни са докоснали оная тънка струна в душата ти. Ако усещаш, че тази покана е твоята покана. Сега е моментът да влезеш в процес, в който ще откриеш. Коя е твоята суперсила? Кое е онова, което винаги си знаел, но не си назовавал ясно и убедително? Ще разбереш и как да го изразиш. Автентично, уверено и с мисия. Този повик надхвърля нуждите на твоето его и осъществява повика на твоята душа, който така дълго си потискал. И това не е обучение. Това е духовно пътешествие. Завръщане към себе си. Към онзи, който винаги си бил, но си забравил. Към същността, към центъра, към теб. Ако сърцето ти знае, че е време, ще го усетиш и ще си го позволиш. Присъедини се към открий своята суперсила и я реализирай. Пиши ми с думите готов съм или готова съм. Отваряме дверите на портала към твоя истински аз с вебинара Пътят към суперсилата. Ако си заинтригуван, напиши в коментар или на лично съобщение и ще ти изпратим покана за безплатния вебинар. Очаквам те!